Здравейте, приятели на акваристиката! Аз съм на път и сега, докато шофирам, тук ми идва една идея да направя едно видео образователно за те от вас, които не им е ясно, да разберат някои неща относно видовете аквариуми, които ние създаваме. Предното ми видео беше какво представлява акваристиката, сега леко ще се върна назад. Акваристиката е ние създаваме по изкуствен път с човешка намеса къщата от подводния свят в нашите домове. Видови аквариуми. Започвам. Примерно имаме растителен аквариум или някои му казват холандски аквариум. Това е аквариум, в който има много растения и съвсем малко риби. Може и въобще даже да няма риби. Примерно много растения и 5-6 милиона или там 10 на разборки. Това е растителен аквариум. Биотопен аквариум се нарича, когато създаваме примерно някаква част от даден биотоп. Примерно част от Амазонка. Значи корени, камъни, листа, 5 скалари, 10 на ниона, 2-3 цитруса, коридора си. Изобщо риби, които обитават даден биотоп. Имаме също видов аквариум. Примерно един аквариум само с един вид риби. Примерно 20 барбуса. И то само от един вид. Така. Имаме също общ аквариум. Общ аквариум е, когато това е един любителски аквариум. Има риби 5-6 вида, смесени, такива, които да могат да се понасят и да живеят мирно. Това е видове аквариуми, това са любителски аквариуми. Обаче, примерно, имаме още и други видове. В производството, примерно в по-дълбоката и сериозна акваристика, имаме развъден аквариум. Обикновено те са без грунт, за да може да се поддържа по-добра хигиена, тъй като знаете, че при люпенето на хайвера, примерно, трябва да се поддържа много висока хигиена, за да не попаднат вредни бактерии и да се развали хайверът. Така, да се сетя за други видове аквариуми. А ако вие се сещате, пишете долу в коментарите. Аз ще ви отвърна също с подходящи коментари. Имаме също в рибовъдството имаме такъв аквариум, в който рибите да растат. Той пак обикновено е с голо дъно, голям, примерно 200 литров, и там се пускат примерно 50-100 риби да растат, бързо да растат, с хубава филтрация. За сега не мога да се сетя за... Айде, примерно, цихледарник. Това е аквариум за цихлиди. Обикновено той няма растения, тъй като цихлидите ги унищожават. Има камъни, пещери, укрития и такива неща. За сега това е, което се сетих като видови аквариуми, които ние поддържаме в акваристиката. Благодаря ви още веднъж за вниманието. Ако имате въпроси, ако се сетите за някакъв друг тип аквариум, пишете в коментарите. Ще ми бъде интересно и аз, ако мога нещо да си опресня знанията. До нови срещи! С вас беше акваристът от Бургас.